Добре дошли в първия workshop за подкастинг с WordPress в България. Аз се казвам Еленко и съм един от двамата създатели на подкаста Говори Интернет. Заповядай. Който се намира на адрес govori-internet.com и днес ще се опитам да ви покажа как да организирате продукцията на един подкаст след като имате файла. Тоест няма да говорим за звукозапис, което е една цяла отделна тема, доста по-голяма от, от тази част, която аз сега ще говоря. Горе-долу разговор днес ще мине последните точки. Какво ви трябва за да направите подкаст? Предполагам, що след като сте тук, знаете какво означава това. Как да записвате съвсем накратко. Трябва ли ви сайт, за да имате подкаст? Къде да си съхранявате файловете или хостинг? Трябва ли ви платформа за публикуване на подкаст, които са доста популярни напоследък, и как да го разпространите по различните мрежи. Технически погледнато, подкаст представлява един XML файл, който се нарича, който е RSS файл, в който има прикачен аудиофайл. Това е най-общо казано какво представлява така популярното радиопредаване в интернет. Извинявам се. Прекъсвайте ме по всяко време, ако говоря неясно, ако има разминаване между това, което говоря на английски и това, което на български, ако има някакви неясни термини, така че давайте. Презентацията ще имаме ли или да снимам всички? Ще има, има и видео, така че ще има и ще има всичко на куп. Да. Пратил съм я на организаторите, така че те трябва да я публикуват където там се публикува. Какво ви трябва, за да направите един подкаст? Преди всичко е много важно да имате читави микрофони, за да може звука ви да звучи нормално. Много хора си мислят, че могат да запишат подкаст с слушалки такива или някакви, как да кажа, офисни решения. Ако искате да инвестирате в качество на един подкаст, задължително инвестирайте първоначално в чифт или повече хубави микрофони. Също така ви трябва редактор за звука, който най-често е програма, която линейно ви позволява да режете и да манипулирате звука. Ако нещо е тихо, да го усилите, ако нещо е шумно, да го намалите. То си е стандартен софтуер, който съществува от дълги години, и просто за да имате подкаст, вие трябва да притежавате такова нещо, за да редактирате чисто аудиозвука. Освен това, за да запишете един подкаст, ви трябва две неща. Ако записвате онлайн, т.е. двама души, всеки си седи в дома и си говорят по интернет, тогава ви трябва онлайн услуга, която да записва. Аз ще ви покажа няколко такива, които съм преминал и съм тествал. Ако записвате офлайн, ви трябва устройство, което да го запише. Като най-често това е рекордер. И за да го излъчите цялото това нещо, ви трябва място, което да публикувате файла. Ако трябва да кажа как се прави подкаст в 4 лесни стъпки, това е: записвате файл, публикувате го онлайн, генерирате RSS feed, който съдържа този файл, и го изпращате по различните мрежи, като iTunes, Spotify, Google Podcasts и така нататък. Как работиме ние? Значи, аз и Владо имам един подкаст от 6-2 години, когато се говори интернет, и записваме по два начина, които в тези две години са се наложили като най-стабилни. Единият начин, когато записваме на живо, аз и той и още един, двама или трима гости се събираме на едно място, което е като студио, само че горе-долу такова отворено пространство с едни меки столове. И имаме 4 микрофона Rode M3, които препоръчвам, които са стандартни микрофони, като които сте виждали. Тук на снимката са без тези гъби, които сидят отпред. И тези 4 микрофона са включени в един рекордер, който се казва Zoom H6. Който позволява да записвате 4 отделни файла. Това е много важно при запис. Ако имате двама души, което единия, примерно, е като мен сега, гласа му е нисък и е болен, другия е грамогласен, а третия говори малко е така встрани, трябва да имате гласа на всеки човек записан като отделен трак, т.е. той да е изолиран от останалите. После тези 1, 2, 3 или 4 файла се налагат на една дълга писта и се смесват накрая при експорта. Ако това се прави от нашия случай от професионален саунд инженер, който се казва Антон. Когато записваме на живо, записваме 1, 2, 3, 4 госта с този рекордер,
който е като, като е това дистанционно изглежда. И пращаме файловете на Антон през някакъв клауд сервис. Когато записваме по-отделно, т.е. аз съм си в къщи, Владо си е в тях, ползваме малко по-сложен, малко по-сложен сетъп, като аз ще мина през него набързо. Сетъп представлява следното. С този компютър, който виждате, имам един микрофон, който се казва Rode NT-USB, който представлява кардиоиден, т.е. микрофон, който обхваща звука под формата на сърце, т.е. така широк спектър, който седи пред мен вкъщи, на една ръка, такава tone arm се казва. И аз съм се вързал в услугата Cast, която от няколкото, които препоръчвам. А Владо има пак микрофон Rode M3 с звукова карта, която изглежда по този начин, ма забравя как се казва. Казва се Fire нещо си бе, някаква скъпа беше, струва 200 лева. И двамата сме вързани и отваряме в браузъра този софтуер, който се казва Cast, и той може да записва, нали, той като Skype, ние се набираме един друг, чуваме се, и има два отделни трака, моя и неговия, които отиват директно в клауда, които после може да се свалят отделно. Тоест, моя глас и неговия глас да се свалят отделно. Също така и двамата сме с слушалки, за да може това, което се чува от другия, да не влиза обратно в микрофон, защото тогава се получава едно ехо. Записваме файла, Антон го обработва. Няма да навлизам много в детайли в записа, и го качваме в SoundCloud. Защо в SoundCloud? Защото като се прави подкаст, трябва да имаш едно място, което да седят само файловете. Ако правите един подкаст с няколко, нали, трябва да мислите винаги дългосрочно, като правите такова нещо, да не правите много резки промени. Като правите един подкаст, файловете, всеки един от нещо от порядъка на 100 до 200 мегабайта, по-скоро към 150. И вие, ако имате едни, да речем в нашия случай 80 епизода по 100 мегабайта, един от които се слуша, т.е. слушаемостта, ако е нещо порядка на 1700 слушания на седмица, това прави един голямо количество трафик, което трябва да може нещо да държи. Не, че не може да си направите сървър и да имате читав хостинг, но е хубаво да имате някаква платформа, където това да се обнародва. В SoundCloud е сравнително ефтино да имате така наречения Pro аккаунт, който струва 100 евро на година и представлява място, което си фърляте файловете, имате неограничен брой мегабайти или минути, които може да ползвате. Освен това, SoundCloud имат супер добра връзка навсякъде, и освен това имат CDN или Content Distribution Network, така че означава, че ти, когато достъпиш този файл, той ти го изпраща от най-близката локация, така че хората, които ползват подкаст апове или iTunes, много бързо могат да го изтеглят. Тоест, да решава следните тези проблеми, които за 100 евро на година си струва. Така, това е нашия малко странен сетъп, не е най-ортодоксалния на света. И след като имаме това файл качен в SoundCloud, ние го хващаме самия web адрес, и тук вече идва WordPress, темата на нашия разговор, и го слагаме в един плагин, който се казва Seriously Simple Podcasting, в нашия сайт, който сега ще прекъсне презентацията и ще влезе в нашия сайт, да ви покажа всъщност колко е лесно. Нали, тук беше мамбо-джамбото, след като имате файла. Вземате файла, в нашия случай качвате го в SoundCloud, ако сте уверени във вашия хост, може да си го качите и в сайта, който е тук. Чакайте сега. Това е браузър. Так. Ах си бе. Само секунда. Така, това е браузъра Safari, това е нашия сайт. Той изглежда е така, прилича на блог, в който пише 76, 75, т.е. това са различните епизоди, които ние пускаме. Но много малко хора достъпват този сайт. Вече като се абонират, целта на сайта е хората да разберат как да се абонират за подкаст. Още повече, като почнахме преди 2 години, хората не знаеха какво е подкаст. И масово влизаха и цъкаха тук и слушаха от сайта, и само се сърдиха, че като кликнат на линк ги води на друго място и им се прекъсва слушането. Но нашата цел беше да образуваме хората как да се случи. Така че, сега малко ще си... Понеже трябва да се завъртам само ще смени екрана, така че да... да ми огледален пред мен, да не се въртя като... гламав. Така, виждате ли? Да, окей.
Значи това ни е, това ни е сайта, аз съм се логнал в панела на... Аз съм се логнал в панела на WordPress, или поне се опитам да се логна. Да, това е панел на WordPress, като всъщност от плагина, който ползваме, на дашборда се появява даже така сравнително прилична статистика, колко ни слушат. Последните две седмици сме малко заети, нямаме епизод, и така че слушанията са паднали, както виждате, като цената на биткоин. Какво представлява плагина? Плагина се казва... Ей, така изглежда. Seriously Simple Podcasting с едно китче. Не знам тук дали ще се появи това нещо. Който е безплатен, като хората, които го правят, се издържат от това, че ти продават хостинг за подкасти, ако искаш, т.е. ако искате, може да се възползвате. Превъртял съм повечето плагини за подкасти и този е най-добрия, така смея да кажа. За безплатен върши супер работа. След като си го инсталирате, трябва да го активирате и отивате в настройките на самия плагин, в който извинявам се, това, което аз съм избрал, пост-тайповете, с които са постове, са едно аз пиша в блог, да се управляват от този плагин. Това е настройката, която съм штракнал. Той си правят една отделна графа подкаст като пост-тайп, но аз съм казал нека постовете, в този случай да бъдат съдържанието, което ние ще обнародваме. Тук има някакви други прости опции от типа какъв плеер да включат на сайта, т.е. на сайта виждате под всеки, над всеки епизод има такъв плеер, който може да си пуснете епизода. Тук може да го леко да го стилнете, да изберете някакви цветове и такива неща, които са супер прости. Така че това е, настройките са минимални. Има специфични за подкаст настройки от типа на ако произвеждате по-професионално съдържание от версия 11, iTunes позволява да правите така наречените сериали. Примерно правите един подкаст, който е само 8 епизода за примерно предприемачеството в България и по този начин полетата ще бъдат маркирани, че той е сезон, е 8 епизода и вие имате само тях да слушате. Като штракнете на Feed Details, тук попълвате съвсем простите неща, които са необходими, за да може вашия подкаст да се разпространи по различните мрежи, като заглавие, подзаглавие, автори, категории, в които искате да се получава, cover image, който да излиза в плеерите, имена, просто цялата мета информация, която ви е необходима, за да го публикувате. И този тип, който ви казах, може да е на епизоди, както е нашия, може да е сериал. Сериал е като филмов сериал. Един сериал, 8 епизода и край. Нали? Има по-специфични изисквания. Тук си въвеждате различните адреси на мрежите, в които искате, в които да се публикува, кое като iTunes, Stitcher, ние не ползваме Stitcher, Google Play, Spotify, които се появяват тук като линкове. Наистина нещата са доста прости. Security има някакви странни опити да се направят подкастите, ги слушат с парола за хора, които са платили. Това дори не съм го, изследвал как да се... Извинявам се пак. Как да пренасочите подкаста, ако искате да ползвате друг фийд, за това ще говорим по-нататък. И... Общо взето това е. Като как изглежда един подкаст, като отворя секцията пост, отваря последния епизод. Епизод изглежда като нормален постинг, който вие си пускате в интернет. Това е името на епизода, кой ни е госта. И съдържанието, което сложите тук, то ще излезе в подкаст приложението, понеже нямам друг пример, ще ви покажа моето, да се види. Аз ползвам случая Pocket Cast, значи епизода, който пък аз не съм се абонирал, но съдържанието, което сложите тук в тая част на подкаста, ще излезе в бележките към съответния епизод, който хората си разглеждат на телефоните. Тук може да сложите линкове към партньори или към неща, които дискутирате в самото шоу. То се появява едно към едно. Полетата, които са важни, това нещо за да съществува, са след самия постинг, които са три. Едното е. Първото нещо е файла. Най-важното, както аз ви казах, ние сме го качили в
SoundCloud, като аз тук го изваждам от фида и вие като стъпите този файл, той пак през CDN избира кой да ви изпрати и просто трябва да кажете къде ви е файла. Като ако не ползвате SoundCloud, вие може да си го качите, просто като цъкнете на upload и го качите на самия, на вашия, на самия WordPress хост. Продължителността, която това е просто за улеснение, за да може самите плеери да показват колко е дълъг епизода, в този случай нашия 2 часа и нещо, и размера на файла, който пак може и тези полета да ги попълвате, но тогава по повечето плеери тръгват да сметнат колко е дълъг и това отнема малко време. В смисъл, че е хубаво да ги попълните тези полета, които вие ги знаете. В смисъл, вие като качите в iTunes, знаете колко в SoundCloud, знаете колко е дълъг файл и какъв му размера, или ако го имате на вашия компютър, също може да видите тези неща. Така че това са абсолютно не задължителни полета, но помагат разбирането на това нещо. И дата, на която е записан, като ние сме казали, че дата, на която е записан, е датата, която е публикуван постинга, в случая на 8 ноември. Така че това е един епизод, какво съдържа като метаинформация. И това прави, всъщност, Seriously Simple плагина прави точно това. Е, с тези разширения тук допълва RSS емисията или RSS фида на вашия сайт, така че да съдържа необходимите полета, за да може нещо да се нарече подкаст. Нещо неясно до тук? Ако ясно, продължавам нататък. Тъп. Така... така, значи това ни е remote setup-а, стигнал до SoundCloud. SoundCloud нещата отиват, файл отива в Seriously Simple Podcasting плагина, където аз попълвам съответните полета, който генерира, в момента, който натисна publish на нов епизод или на първи епизод, то генерира RSS feed, който има постоянен адрес и не се променя, и вече ние го изпращаме до различните мрежи, които са за абонамент на подкасти, било то iTunes, Google Podcasts, Spotify, или публикуваме фида достъпен на сайта, така че всеки, който отвори сайта, штракне с приложение за подкасти, може да се абонира. Тези иконки там са иконки на популярни приложения за подкасти, Podcast Addict, Overcast и Pocket Casts, като две от тях са за Android и за Apple, май само Overcast е за iOS. Така че това ни е пътя, по който аудиосъдържанието стига до хората. Така, до момента сме изпробвали три начина да се правят отдалечени записи. Този, който ползваме в момента, се казва Cast и е платен, но те всички са платени. Адресът е доста тъп, казва се tryk.st. Едно условие, че работи само под браузър Chrome, т.е. за да го ползвате трябва да имате браузър Chrome, или ако каните някой гост да се включи от тях, трябва да кажете да го отвори, но той като го отвори, що ти казва, моля те ползвай Chrome, защото еди кво си. Приложението ползва един протокол за мисля, че само Chrome го поддържа или Safari в момента експериментално, при който от аудио устройството, което аз ползвам на моя компютър, се правят два стрима. Единия се записва директно на сървър, а другия отива до другия човек. Ако са трима души, се правят три стрима. Един на сървър, един до един човек, другото до другия човек. Трайкаст е ограничен до 4 души, които може да записват, и съответно записва 4 файла на сървъра на каст. Трябва да имате сравнително добър интернет това да се случва, защото ако се включат, случвало се така, аз съм някъде си на село и ползвам 4G за да записвам с двама гости, всичко си говорим, всичко е добре, но в момента, който натиснем рекорд, аз падам от разговор, защото то отваря още един стрим, който вече самия интернет моя не може да поддържа толкова много стримове. Но така работят повечето софтуери за отдалечен запис на подкасти. Каструва, мисля, че беше 10 или 18 долара на месец. Това ви дава 8 часа време за запис, който ако имате някакъв начин, знаеш, подкаст, е напълно достатъчно. Има една друга услуга, която се казва Ringer, която има мобилно приложение, и там плюс е, че може да го изпратите на госта, той си изтегли ап и да се включи като говори по телефона. В смисъл, правили сме го и това, но звучи като някой, който говори по телефон. Малко е странно. Ако имаш микрофон, е по-приятно. И другия вариант, който е много труден, е да записвате разговора през
някакъв вид Skype или FaceTime или услуга за разговори реално, която обаче проблема там е, че аз записвам, аз и цъкам на рекордера, моля те запиши ми моя глас тук, другия човек и той се записва неговия глас, като най-често в началото, като пробвахме това нещо, приемаме двамата, пакаме 3, 4, пляскаме и гледаме после на записа къде е скочило там вълната, за да може да ги изравним двете неща, нали, за да може да сме синхронни. Но не, много е такова, много е хакерско този начин да се записва, въпреки че качеството е супер, защото не се компресира и реално записа е два файла, които са записани в... Не минават през сървъри, не са MP3-ки и така нататък. Но това изисква... Риска да се счупи нещо е голям с това нещо. Така, ако имате файла, да речем, минали сте през всичко до това, записали сте ремотли, какво да правите? Трябва да си направите сайт, трябва да си направите фид и трябва да публикувате. Трябва ли ви сайт? Значи, за да имате подкаст, не е задължително да имате сайт, но е хубаво да имате сайт, защото ако имате подкаст, трябва да имате архив. Всички тези бележки, които публикувате към всеки епизод, хората е добре да могат да влязат, да потърсят и да си ги намерят. В сайта може да публикувате анонси, може да публикувате анкети, и може да си познавате по-добре аудиторията. Или, както в нашия случай, да обясните на новите потребители как да използват това нещо, което вие правите. Защото в началото, пак ви казвам, хората влизаха в нашия сайт, цъкаха play и така си слушаха. И ние им обясняхме, не, така и сте гледат си ап и така нататък. Другото нещо, което е важно за да имате сайт, е този сайт да притежава вашия фийд. Тоест, това е основният адрес на необходим за вашия подкаст. Като имате вашия фийд, вие много лесно може да минете на друг хост, да го пренасочите. Ако се настъпят някакви промени, ако някаква услуга фалира, вие да си имате съдържанието. Ние си преместихме, първо ползвахме само SoundCloud за нашия подкаст, но някъде март месец тази година аз се хванах и преместих фида, да е фида, който се ползва за нашия подкаст. Пренасочих SoundCloud към нашия фид и нашия фид го самите на всички мрежи, защото тогава излязаха новини, че SoundCloud може и да фалира. Те намериха още някакви милиони, които да ги спонсорират и продължат да работят, но съкратиха много хора. Но ние се замислихме с Владо, какво ако утре SoundCloud спре да работи. Или това важи за всяка друга услуга, нали? Както знаете, онлайн услугите се появяват, някои изчезват и така нататък. Така че да си хоствате сами подкаста, да си притежавате файловете и да имате фида е важно, за да може да сте устойчиви след време. Нали? Да не ви интересува, ако хостинг услугата, не че вашия хост ще умре, но примерно хостинг услугата като SoundCloud, ако се случи нещо с нея, вие да си пазите съдържанието. Да, и всъщност като имате фид, вие притежавате данните в самия фид. Вие имате пълен контрол върху него. Ще ви дам пример. Ако ползвате SoundCloud за подкаст, то може. Там проблема е, че не може, примерно не се поддържа в описанието да има линкове. И вие ако искате в бележките на шоуто да напишете нещо и да пратите линк към някакъв продукт, за който говорите, не може. И става ужас, защото хората трябва да го преписват или да го сърчват и така нататък. Ако си притежавате фида и ползвате WordPress и Seriously Simple Podcasting, може да правите каквото си искате, дори да с колеги, малки букви и така нататък. Така, тук този слайд малко е закъснял. Препоръчвам плагина Seriously Simple Podcasting. Генерира, това което прави е обогатява фида на WordPress с специфични полета за подкаст, като продължителност, размер, епизод, категория, explicitly, т.е. говорите ли, псувате ли в подкаст или не псувате, за да може да се маркира в iTunes. Дава ви прости статистики, които сега ще ви покажа, всъщност не са никак лоши. Къде бяха? Иде. Хай тук. Като това са статистиките, които дава, това са слушаемостта. Дава ви от какви устройства се слуша, кой епизод, колко пъти е слушан от както съществува плагина. И е приятно, като може да си извадите разбивка даже за
за последен, за съответния епизод. Тоест има някаква приятни, има някаква приятна статистика. Да, този плагин препоръчвам. За хостинг на файла, както аз обясних, или използвате вашия WordPress инстол, като пак трябва да гледате напред във времето, да нямате ограничения от към bandwidth, защото ако вашия подкаст е много популярен, постоянно ще имате много епизоди, които ще се теглят многократно. Препоръчвам SoundCloud, защото е най-евтиното нещо, 100 евро на година, като имате неограничен брой. Дори ако почнете да правите повече от един подкаст, всички могат да ги нахвърляте там. Има много, ако започвате първо да правите подкаст, има много лесни начини, които са all-in-one платформа за подкаст, който хваща, генерира ви фийд, пази ви файловете, генерира ви страничка и само изпраща вашия подкаст до всичките мрежи. Като трите най-популярни са Libsyn, Blubbery, мисля, че се казва, и Fireside FM. От тези трите най-доброто е Fireside FM, но преди да започнете да се занимавате с тези платформи, те ще ви свършат работа, но трябва да знаете, че са изключително скъпи. Примерно, за да ползвате Libsyn или Blubbery, трябва да плащате $40 на месец. Като това не е само защото е... Като това е ограничено даже и по съдържанието, което може да публикувате. Някои дори те чарджват както на мегабайт, така и на минута. И за да хостваш 500 мегабайта на месец, ти иска $60, което, нали, в нашия ден, където, в нашия дни, където хостинга е нещо толкова ефтино, това е безумно. Иначе интерфейсите на тези са ужасни, смисъл им чуш, че са правени през 2006 година. И преди да започнете да правите подкаст с тези платформи, просто ги проучете и сметнете дали ще ви изгледат сметките. Иначе е много лесно. В смисъл, като имате си файла, правите си акаунт в Libsyn, качвате го файла и до няколко часа е в iTunes и след няколко часа се появява в Spotify, защото те пък имат и партньорски отношения с тези мрежи. Но, пак ви казвам, не препоръчвам. Тоест, хванете си, притежавайте си фида и оттам нататък го разпространете по различните мрежи. Също така, ако решите да се изместите от някои от тези доставчици, след време ви нарасне работата, подкаста ви не ви харесва, ще е доста трудно. Т.е. вие може да изтеглите файловете, но примерно, за да ви пренасочат фида, вие трябва да продължите да сте им абонат и има такъв някакъв платформ локин или заключване, което не е много окей. Така. Съвсем накратко за мрежите, как се изпраща съдържанието. Вие сте си генерирали фид, вие сте си го направили. Във всяка е по различен начин, като вече е все по-лесно. В Apple трябва да отворите адреса podcastconnect.apple.com, да кажете здравейте, аз имам нов подкаст, да изпратите фида, те го проверяват дали е валиден. Казвате окей, честито, нали? Вече си в Apple... как се казва, в Apple Store. Другото нещо, което трябва да помислите е, че примерно аз на времето публикувах нашия подкаст от моя личен акаунт. Да ще покажа. Което, т.е. моя личния акаунт на Еленко, не съм направил на Говори Интернет, което примерно, Владо, за да извади статистики на даден епизод, колко хора ни слушат до края, или, защото това, което дава Apple е много полезно, е, те дават статистика за това на епизод докъде се слуша. Тоест, ако един епизод ви е 2 часа, сега ще се опитам да намеря тази графика. То е много красиво. Гледате хората къде отпадат. Примерно как на рекламите има дроп и как леко по леко отпадат до края, кой не достига до края, което ви ориентира, нали, дали този... как ми беше по-едито? Да използват собствено копия, както и Spotify на подкаста, а директно това, което е линкнато през... Не използват собствено копия. Тоест, трябва да знаете за мрежите, че ако изпратите подкаст, само тук да се авторизирам, че... това, което трябва да знаете, че... Извинявам се. Като си направите фида, в колкото и мрежи да го събмитнете, винаги
те ще достъпват файла, който сте задали. В iTunes, в Spotify работят по същия начин. Те само хващат фида и да го използват като индекс за самите епизоди. Ние имаме два подкаста, които продуцираме. Единия говори на другия транзистор. Тук ти дава някаква проста статистика. Сега, проблема на това нещо е, че аз съм си го направил с моя акаунт, който е на Еленко. И, примерно, Владо, ако иска да вади статистика, трябва да кажа, моля те, влез си, кажи кое, как, нали, колко време ни слушат и така нататък. И аз трябва лично, защото не мога, той ми е свързан с Apple ID-то и всичките покупки там с Mac. И така че, ако правите нов подкаст, направете си имейл с името на вашия подкаст и го изпратете там, ако сте няколко души, защото иначе става, смесва се лично и бизнес. Така че това е, например, това, което Apple правят и нито една друга услуга не може да го направи, е да, тази статистика за дроп-офа, за, вижте, ето тази статистика, колко хора издържат до края. Което е супер, защото ние открихме, че на повечето епизоди, въпреки че нашия подкаст е много дълъг, дроп-оф е нещо между 15 и 20%. Тоест 80% добутва до края, като виждате тук, това е където има реклами. Пъп, има някакво разбираемо падане на слушаемостта, защото хората могат да превъртат. Така че това е доста полезно пак да видите всеки епизод как се движи. Това е за мрежите. Иначе всъщност в iTunes е много просто. Влизаш, то ти казва, това са моите подкасти, аз казвам, чакай, имам един нов. Праскате тук адреса и оттам нататък те казват, чакай да го проверим. Проверят нещо и до няколко даже получават имейл, след няколко часа е там. Spotify е малко... Две години се борихме с тях, минахме през партньор първоначално, като качвахме в Libsyn SoundCloud за Spotify, но те най-накрая от миналия месец направиха бета раздел, който е специално за подкастери, той се казваше Casters Spotify.com, където по същия начин цъкаш Get Started. Тук нашия мега каталог се състои от един подкаст. Цъкаш Submit Your Podcast. И тук попълвате как се казвате и така нататък. Казвате, че нямате Мадона или Майкъл Джексън в подкаста, т.е. че нямате съдържание, което не е ваше авторско право. Да, нали, заклевате се, защото после ако вкарате парче на Майкъл Джексън, те могат да го изтрият, защото така тук си излъгал. И пращате пак фида, така да ти изчакай и в нашия случай до 2 дни се появи в Spotify. Като Spotify, това, което ако правите подкаст, е много ценно, че те ви дават демография. Т.е. като влезете в Spotify, може да видите какви хора ви слушат, което е много интересно, защото реално това е единствения начин да проверите демографията на хората. Т.е. имате като цъкнал тайм къде имаш? Да, имате жени, мъже, възраст и така нататък, което, нали, сравнително анонимна услуга, нали, това е само хората, които слушат през Spotify, които са малка част от нашите слушатели. Случая 94. Но това е единствения начин, при положение, че подкастът е доста анонимна среда, т.е. там няма как да следиш някой, не им пращаш куките и така нататък. Те чрез хората, които са регистрирали в Spotify, вие може да се ориентирате за вашата аудитория. Което, нали, ако искате монетизирате или имате спонсори, може да кажете, ето виж, слушни, 70% мъже, 30% жени. Най-често са между 23 и 27 годишна възраст. Моля? Apple ми дава такива статистики. Не, да, те, нали, те няма как да знаят, защото им пращаш фид. А в Spotify ти знаеш кой слуша, защото те са или са се регистрирали, или плащат. Да, но те попадат, като се абонираш, те знаят кой се абонира. Да, ама те, нали, са много правила си. Да, мога да защитат, но не се прави. Така се избрали. Според мен е... Окей, това е. Но това е единствения начин да получите демография на... На това, всъщност това нещо е от тук, защото реално се сборихме с Spotify, след дълги дискусии с техния спорт, успяха преди месец да ни прехвърлят на частен акаунт, защото тази бета програма за подкастери работи отскоро. И Google Play. Google Play е много лесно, или Google Podcasts. Отваряте
Това са две различни неща. Значи Google наскоро направих едно приложение Google Podcast за Android, което не е много окей. Аз съм го пробвал. Всички снима, нисък рейтинг и така нататък. Бъгаво е. Извинявам се. На Google Play, за да събмитнете вашия подкаст, трябва да ползвате американско IP, защото в България знаем, че не работи музикалната услуга на Google. И аз го правих, като един приятел ми инсталира някакво прокси, ходих там, все едно бях в Щатите и оттам събмитнах нашия подкаст и се появи. Но не, сега не мога да ви го покажа, защото съм забрал как беше и нямам американско IP, но е по същия начин. Изпращате вашия фийд, той влиза и се появява в Google Play. Не съм проверявал дали ни слушат през Google Play хора, може би българи в Щатите, защото, доколкото знам, за България все още не работи. Еми, това беше за дистрибуцията и за фида и за всичко. И това ми беше моята презентация за днес. Така че, давайте въпроси. От самото начало ли започвате с техниката, която ползвате, когато сте на едно място? Не. В началото аз купих два микрофона Samsung Rocket, които бяха по 50 евро и те са такива USB и звучахме по-зле, но пак бяха сравнително окей. Okay. Иначе нашия подкаст си имаме страница в Patreon и хората ни станаха дарители, ни изпращаха пари и така събрахме супер много пари, защото аз вкъщи имам микрофон за 500 лева, който никога не бих си купил иначе. Мисля, че е много скъп за да го притежава човек. Не съм певец. Как се печели от този модел? Вие как се достига брейк-ивън, освен на рекламите, които описват подкаста, може би в самите публикации отстрани има. Като се направиш тази сметка, колко инвестираш в това и да може да ти се връща, предлагам, че отнема много време. Какви са като бизнес модел, ми е интересно, доколкото това не е нещо съществувалително. Не, то значи не е. Ние го почнахме на шега, в смисъл, защото аз как бе, Владо, айде дай да правим. То е друга тема, защото ти има вече в съдържанието, пък това е техническа част. Казах, Владо, дай да правим подкаст, той казал, добре, и почнахме, аз купих микрофон и направих сайт, направих фит, събитнах ни насам там. И някъде 3-4 месеца се учихме, в смисъл, звучахме супер зле, хората ни се смееха, ебаваха ни в Twitter и така нататък, но после лека по лека почнахме да се справяме. Някакви компании, които се занимават с емплоер, не се занимават, но имат голям част от работата им е да наемат хора, разрастват се като employer branding, знаеха, че нашата теория с IT, те казаха, искаме да ви спонсорим. И нали, имаме си спот, който е една минута, като те ни дават, нали, класическа подкаст реклама, водещите четат. Примерно, ако отворите careers.edikvosi.com, може да видите нова позиция за CTO, примерно. Като не сме правили някакъв мега бизнес план, всъщност парите, които до сега сме взели, нали, освен че имам хубав микрофон вкъщи и един стол си купих с бюджета от подкаста, нали, те пари, които сме получили от подкаста, не сме ги харчили. В смисъл, че ги реинвестираме в това, че може да си позволиме саунд инженер, т.е. Антон, който като свърши записа, той човек прекарва 3-4 часа да го обработи, защото той хваща гласовете ни, изравнява, реже където, примерно, госта нещо изпуснал или не знае, защото, нали, като имаме гост, той ни казва, бе, тук на 20 минута казах, че той е зелен, всъщност той е червен и той, нали, има си работа по това нещо и тая работа му се заплаща, защото той работи това. Иначе не сме нямаме някакъв план, има някакъв излишък от пари с Владо, които не сме догоним, но имам някакъв семинар за подкастинг в Англия или в Щатите, някакво такова. Иначе монетизацията, направихме си Patreon, който класическо е за щатите, хората, ако се кефят на нещо, да даряват едни пари, срещу което им предлагаме някакви услуги, като тези стикери, които ви може да си вземете. Те са за кола, те са за където си искате, за компютри. Стикери, има такива месечни срещи с патроните, имаме си общ чат и така. Но нямаме, в смисъл, нямаме някакъв много... Дължината на самия епизод и смисъл това, че е просто на творческо решение, в крайна сметка, но как достигате до тази дължина и
Ми, значи нашия дълъг, значи 2 часа е. И има хора, които казват, набе, може по-дълго, други казват, не мога да слушам, защото е дълго. По-къси неща не правят. Значи по-къси неща е много скъпо да се правят. Ако искате да направите подкаст от типа на Reply All или другите на NPR, те са самите продукции, те се правят от 10-12 души. Тоест ти имаш това нещо, което тук няма и аз не знам как скоро ще има, е редактор. Тоест един човек, който вие сте водещи, но той като режисьор на цялото нещо и после го изслушва и изрязва тъпотиите, за да събере от час и 20 да го направи на 40 минути. И в смисъл, ние нямаме такъв човек и формата ни е такъв, двама души си говорят с трети. Дали, и повечето такива подкасти, които са професионално продуцирани, са, те си имат саунд. Нали, освен саунд едитор, те си имат композитор, има човек, който прави музика специално за съответния епизод. Има и саунд дизайнер, който, примерно, като кажат нещо, той пуска звук, който наподобява това. И аз чух Еди Клос и да. Да, в смисъл, той като радиотеатър, нали, което вече нещата стават много скъпи. И ние, нали, то... Да, и изискват хора, които не, че не може да намерим, но, нали, може би след време, ако им е интересно, те са друг тип шла. Нали? Да, нашето тип блог. Да, нашето е седмичен разговор, да. Колко горе-долу ми отнема записване на един епизод? 8 часа. А 8 часа. Като това броим ресърч. Моля? Ами първо теми. Тоест ние планираме на 3 месеца веднъж темите. Като всеки си разпределя, всеки епизод си има продуцент. Ако аз съм продуцент, аз си гоня хората. Сигурен съм, че трябва или се явят на съответния ден и час да записваме, или са в тях с микрофон и съм обяснил как става. Пиша такъв сценарий на епизода, въпроси, които те са наясно, получават ги предварително, срещаш се с тези хора, записваш с тях, нали, файла да го изпратиш, пак, нали, трябва да си на компютър, за да стигне, после, нали, след като стане готов от продукция файла, нали, аз съм релиз менеджера, трябва да го кача, да го опиша и да излезе в пространството, но на двамата души, more or less ни отнема 8 часа на седмица. За един епизод от 2 часа. Като самия запис е най-малката част от това нещо. Как се справяте за страничните шумове по време на запис? Освен хубавия микрофон? Ами... Не, нямаме студио, но ако имаш хубав микрофон, те са... Да, хубав микрофон и... на голяма тиха стая си окей. Нали, ако сте гости, трябва да сте далеч един от друг, нали, да не влиза какво отговори един в микрофона на другия. И тези нашите микрофони са насочени и те хващат близо и пред тях, т.е. отстрани шумовете не влизат в това нещо. И реално постоянно трябва да кажеш на хората на такова разстояние да говорят. Нали, ние сме свикнали, но другите гостите ги... Търсачки има ли за подкаст? В смисъл такъв да търсят вътре съдържание от даден подкаст? Ами, разбрах. Гледна точка на сигурността. Например, Ислямска държава, знам, че на времето използваха най-вече кепо салами да пускат подкаст, тъй като са непроследими видеоклиповете. Направиха някакви отпечатъци, примерно YouTube спира там, където има рязане на глави, намира и спира. Подкаста явно могат да си го използват. Качват ги в архив.org, доколкото знам. Ами, не знам. Значи, за да се индексира съдържанието на аудио, сега ние говорим на български. Google имат сервис, който аз като ми прати един файл, може да ми го върне като текст. В смисъл, ако, нали, има, как се казва, voice to text. Тоест, аз му пращам и файл, където двама души говорят, то няма да, Google няма да отличи, че са двама, но ще ми върне текст на цялото това нещо. И то мисля, че е безплатен или е много ефтин. Нали, след време, ако някой иска да прави по-професионалните подкасти, има транскрипт, нали, където има важно интервю с някой, където си има човек, който го изслушва, и си го написва на това и се публикува заедно с файла.
нали, за хора, които имат проблеми с слушането, с слуха и за индексиране, защото ти си, примерно, интервюираш Тим Кук, е хубаво да имаш диалога с него на транскрипт, нали. Ние, мисля, че Google работи на български, ама ние не сме чак толкова важни и велики, че да, си, че да правим спич от текст. А пък и то няма да работи перфектно. И нали, диалога, който едва на души говорят, написан, няма, не е четим. В смисъл, както как да кажа, как, не знам, не е това средата и изкривяване. Да, някъде четох, че сега YouTube работи в тази насока, всяко видео изкръвлящи в текст и, например, като търсиш в Google, да излиза видеото от тази минута, където е спомената думата, която търсиш, да речем, търсиш. Това мисля, че това го има, то не е. Microsoft знам, че има подобна социална зависимост като YouTube, точно тъй сега го забравих, но тя търси вътре думите, които са казани в дадени и в различни. Ако имаш една колекция от видеа, и кажеш думата, примерно, подкаст и тя намира видеото, където е казано подкаст. Това е в нашия ние достъпност. Според следващото е, нали, до 5 години аудиото и видеото ще се индексирани както индексиран текста. В смисъл, че ще можеш на едно видео да кажеш червена кола и то ще намери на коя минута се появява червена кола, защото всеки кадър ще е анализиран от някакъв машин лърнинг, който ще казва това е кола и тя е червена. Нали, но в момента не е. Но до 5 години те неща ще са ясни. Как, в смисъл, че видеото ще се индексира както текст. Добре, нещо по техническия, не по запис, а по техническа продукция на подкаст. Споменахте, че ползвате USB микрофони първоначално. Аз ползвам USB микрофон, Водо ползва аналогов такъв с... по-хубаво е, ако се записвате на компютър, да е с USB. Дали е по-хубаво така качеството обаче на самия звук? Защото ако е качествен микрофона, дали с трансфера към USB, ако е с обикновени кабели, слушалки, не се губи нещо. Ами не, той USB е дигитален. В смисъл точно за това е, че ти запазваш 96 кГц, 24 килобита файл. В смисъл, ти запазваш възможно най-високото качество, което може да запишеш на компютър. А даже Владо има една професионална звукова карта, която може да запише и още по файл с по-голяма цифрова дискретизация, ако трябва да говоря така, но на смисъл USB-то е по-качествено от не USB, а всъщност тези не USB микрофони, като има Rode M3, то влиза в цифрова звукова карта, която е за това правена и тя пак записва файл с много висока аудио резолюция на неговия компютър. Искате ли да преместите въпросите? Ние май приключихме. Около бар, където има места и места за хапване. Добре. Ами, благодаря ви.